Добър вечер, уважаеми слушатели! Аз съм Весела Бабинова, а вие сте с рубриката «Запомнете това име». Щастлива съм, че и тази нощ сте избрали случайно, или пък не толкова случайно, да бъдете с нас. Мой гост днес е актьорът Александър Алексиев. Накратко от някой наричан Алек Алексиев. Най-вероятно го познавате от малкия екран, от големия екран, затова той ще ни разкаже повече. А може би отскоро ще може да го гледате и на сцена. Нека да чуем и да кажем добър вечер на Алек. Здрасти, Алек, и много ти благодаря, че се съгласи да бъдеш мой гост. Добър вечер, Весела. Мен ми е много приятно, така че благодаря за поканата. Добър вечер на всички. Тъй като още в самото начало реших да загадна нещо за театъра, нека от вратата за краката да започнем и да ни кажеш, тъй като много от нас, като зрители и твои колеги, сме се чудили дали всъщност твоята страст е само киното и телевизията и всъщност имаш ли интерес към театъра. Какво се случва с теб в този аспект на нашата професия? Има ли нещо, за което ние, зрителите, трябва да знаем и ако да, какво е то? В интерес на истината, театърът ми е голяма слабост, но в България никога не съм участвал в професионален спектакъл поради много причини в последните години. Основната е заради репертуарната система и факта, че много пътувам, по-скоро пътувах повече между Англия и България и не можех да си го позволя времево. Но съм имал наистина немалко предложения и такива, които са ме карали да се чувствам много горд, че дадени режисьори искат да работят с мен. Но аз съм завършил реално погледнато по-фокусиран театрален университет в Щатите, така че това съм учил основно и с течение на обстоятелствата после, нали, така ми се разви живота. Но, накратко, да, предстои нещо много вълнуващо за мен, което поради условията в последните години се е забавило немалко, но близък човек и невероятен писател Захари Карабашлиев написа една пиеса изцяло за Стоян Дойчев и за мен, която се надяваме, че съвсем скоро ще... Още този сезон вярваме, че ще има своята премиера в София. Ние не сме стартирали още, вече има запитвания от и от Щатите, и от Германия, и от Франция, и от Англия за турнета. Но при нас искаме първо да го направим, да се потопим, защото Захари написал един феноменален текст, една психологическа драма за двама братя и какво се случва между тях в рамките на една нощ след отсъствието на големия брат от близо 13-14 години, поради нещо, което се е случило, и то е така някаква кулминация. Така че това е нещо, към което гледам с огромно вълнение, с страх и нямам търпение да се гмурнем. Наистина това може да стане много скоро. Въпрос на няколко седмици, за да се реши и ще се обяви, разбира се. За нас е важно да намери публиката и да докосва по някакси, защото то е много емоционално и е много рок-н-рол в същото време. Аз съм много голям фен на Захари, на романите му и на пиесите му. И на няколко пъти сме се разминавали с него вече. Той ми имал така желание да работим по различни проекти. Но ето, че това нещо предстои и да, малко ме е страх. Аз, интересното е, че точно щях да те питам от какво те е страх, защото може би вече и зрителите с течение на годините, слушайки интервюта на наши колеги, чуват колко е различно киното и телевизията от театъра. Нали? Това да снимаш нещо и да репетираш и впоследствие да играеш пред публика на живо. Теб от което е страх от самия процес, да кажем, че просто наистина няма нищо общо с това да снимаш пред камера, или от това, че публиката ще е до теб и някак си така наживо ще можеш да усещаш нейната енергия, или дори да кажем това, че и харесва или не и харесва? Може би вече точно от живия контакт, който също е някакъв вид тренинг, с който никога не свикваш, нали, напълно, но то пак е някакъв вид тренинг. Нали. От процеса нямам никакъв страх. Напротив, това ми е една от любимите части, изучаването, опознаването, нали, пробите, грешките и прочее. Но като че ли да, от това, че ще застана на сцена пред хора, което не ми се е случило от много години. Говоря в театрално пространство, не някакви глупости, нето ги правим от време на време всички. Ами буквално от това. Това последно съм го правил 2013 или 2014 в Лондон. Имах възможност да играя в Off West End театър с много хубава роля и тогава си мислех, че ей, сега ще ми тръгне театралната кариера в Англия. Ама така, да не се случи, въпреки добрите ревюта и добрата обратна връзка.
от това май ме е страх. Не мога да го определя. То е някакво в сърцето и в корема една такава. То е приятно, може би и не е страх, може би това е грешна дума, не знам. Да. То е някакво гаделичкане такова и приятно. Защото, при мен винаги е така. Дали е филм, дали е сериал, няма никакво значение. Докато ти не си до някаква степен подготвен, докато не стартираш нещо, винаги има някак си едно усещане на леля, аз тук жестоко ще го проваля това нещо и просто ще се окепаза. И това е винаги, абсолютно винаги, независимо какво стартирам. Просто докато не почна, си мисли, нали, някакви неща, но съм с някакъв жесток партньор в лицето на Стоян и ние имахме така вече няколко филма, в които сме снимали заедно и ние си имаме една смешка, където викаме, обаче ние тук сега жестоко ще го провалим това нещо. Или аз като почна нещо, или той като почна, си звъним един на друг и си казваме как ще провалим това, в което влизаме и как се прецакали зверски режисьорите, че са ни избрали. Така че ще видим какво ще стане, но ми е много любопитно. А всъщност, вие покрай Възвишение ли се сближихте с Стоян? Да, там се открихме, намерихме и някаква такава много чиста любов между нас двамата. Тоест, да, приятелство може да съществува в тия среди и то да е истинско и да няма някакси завист и желание за една така безкрайна конкуренция. Тя сигурно съществува, но аз, често казвам, не ги разделя много нашата професия с професията на предприемачите, на банкерите, на хотелиерите. Често казано, нали, в същността си, в детайла и в духовното е различна, но тази завист и това нещо съществува навсякъде, така че, да, не знам, мисля, че хората си хора и може би поради факта, че боравим повече с емоции и сме по-избухливи, пиперливи. Mm-hmm. Но да, и ти имаш много добри примери при себе си, още повече все пак ти си, си учила тук, си живяла. Ти имаш добри примери. Съм жена. Какво си? И съм жена. Е, при жените е малко по... Тоест ти се разпознаваш себе си като жена. Да, в 21 век трябва да оповестяваме оповестява тези неща. Оповестявай ги, да. За да няма някой да се... Но да, имам готини приятели в тия среди, пък който иска си завижда. Това е някаква слабост вече, нали? Не знам, ти какво мислиш, нали слабост зависта? И аз така си мисля. Но в такива случаи винаги си спомням за един афоризъм, който е на композитора Бела Барток, който казва, че състезанията са за коне, а не за артисти. Mm. И винаги ми става много приятно, като си го помисля това, че наистина в момента, в който спреш да се състезаваш, тогава си спечелил състезанието. Ето още един афоризъм от Боб Марли. Но той ми е жестоко любим и винаги много така ми... идва в главата, когато си мисля за подобни случки, но аз наистина много стискам палци на това представление и хубав да ви е процеса и да имате след това много успех, но понеже спомена, че имате вече запитвания, пък още не сте стартирали. Аз исках да те питам като човек, който все пак е завършил, учил и дълго време живял в чужбина. Ти как мислиш, защо тези запитвания започват още от сега? Смяташ ли, че наистина хората извън България, доколко имат тази жажда за това да им гостуват сънародници и да виждат представления, те да ходят там, да се срещат с актьорите, да ги изчакват след това. Има една такава като неспирен блян, да, да се ходи, да се гледа, да се докосва до това нещо. В интерес на истината, нали, основните гостувания са в региони с сериозна диаспора. Е, да. И от тази сериозна диаспора има някакъв процент хора, които обичат театъра, обичат културата, изкуството и обичат качеството. Не говорим за халтура и поп-фолк, нали, който си е за някакъв масов човек сам по себе си. А тези представления с смислени текстове, те не могат да бъдат конкурентни на това, което се търси от масата. Причината да се правят по-рано запитвания е европейския начин на живот или американския, с това, че трябва да се планират определени неща. И те планират години напред, не от днес за утре. И затова идват тия запитвания. Но хората да имат някаква жажда, но не е толкова голям процент. В смисъл, диаспората навън, нали, ние не можем да кажем това е интелигенцията на България тотално, това не е така. Има проценти различни, и по-големият процент може би са хората, които са без толкова голям интерес в културната сфера. Да. Но тези, които имат желания, те търсят начин за самоусъвършенстване и качественият театър и добрата драматургия е начин, по който те го постигат това нещо. Mm-hmm. Така че винаги на български филми и театрални спектакли си е много вълнуващо и феноменално, но за жалост не толкова качествени пътуват често. Често са някакви страшни, как да се изразявам мощно, но не добри неща пътуват много често. Ето страхотно е това, което направиха Явор Гърдев и Захари Бахаров с Чамкория, защото ти имаш един брилянтен текст, абсолютно феноменален актьор с брилянтен режисьор. И тези хора обиколиха най-малко места и те пълнят и дават някаква жестока храна на тия хора, които ги гледат. Аз съм
общо с много хора в Сан-Диего, които успяли да гледат тяхното представление и толкова много хора не са успяли да го видят и то се говори до ден днес, ще минали са 2-3 години от този спектакъл и те продължават да говорят за това нещо, което това означава, че това е възбудило и събудило уникални емоции при тях. И е такива представления трябва да пътуват, за да могат да строят културен мост. Това е много важно нещо, да се строят културни мостове. Защото на тези спектакли не ходят само българи, въпреки факта, че се говори на български език, mm-hmm. ти имаш като зрител нещо, което усещаш на подсъзнателно ниво, което влиза в някакви кръвта ти. Да. Така че. И субтитри понякога също. И субтитри. Чам Кория, мисля, че беше с субтитри. Да. Колкото и да е сложен текст и бърз mm-hmm. и прочее. Mm-hmm. Да. Исках да те попитам, понеже стана дума за качество, за култура и така нататък. Ние много мъничко обсъдихме преди това и аз често в рубриката говоря за тези неща и сега не мога да подмина, понеже и с теб засегнахме този въпрос, макар и само виртуално, за министъра на културата новия, господин Атанас Атанасов. Той вчера имаше едно интервю, интересно, онзи ден, извинявайте, забравих вече кой ден сме. Ти мислиш ли, че той като толкова млад човек е склонен да направи нещо в нашата сфера, да промени нещо по-скоро? Деликатен въпрос и тук младостта според мен няма абсолютно никакво значение, защото имаме толкова много примери в световен мащаб за хора, които на много млада възраст са управлявали компании с хиляди. Десетки хиляди, 30 хиляди, ако ще, нали, говорим вече за социални мрежи, например. Мислиш ли, че е компетентен? Не, аз съм да кажа това, че възрастта няма никакво значение, по-скоро. Въпросът е много точно така, той компетентен ли е министър Атанасов или не е? Рано да се каже, но липсата му на какъвто и да е било опит до момента, нали, защото честно казвам, малко ми се изтърка това, че нали, едно читалище е направено и е оправено. Респект, тотален респект за това, което е направил. Страхотно. Пълно е с такива хора, за които ние още не знаем и не чуваме. И те не са министри. Не съм сигурен, че този пост, това е толкова рано да го кажа и може би ще бъде изтълкувано грешно, но не съм сигурен, че опитът му е достатъчен да менежира в интервюто, за което ти говориш. Най-тъжното беше, че нямаше един конкретен отговор mm-hmm. на нито един конкретен въпрос. Mm-hmm. И за мен това е притеснителното, че аз първо като човек, който живее в България, второ като човек, който е в тази сфера, аз чух много думи, но бяха много общи. Аз нищо не разбрах, беше. Не знам дали и дали това е... Не, това не бива да бъде така. Виктор Божинов му зададе много конкретен въпрос за киното. И няма отговор. Светли Иванов му зададе много така внимателно и деликатни въпроси, без да се опита да го слага във ъгъла, което абсолютно респект за този човек като журналист, защото той не се опитваше да го притисне, за да търси някаква сензация. Не, да не му се поле, а като че ли екипа му не го е подготвил също така. Защото той не отиде да каже нещо. Това му е първото интервю в национален ефир и ние всички сме го чули, всички го слушахме. И за мен просто останах тъжен, несигурен, объркан, защото аз освен нали, всичко имам и продуцентска компания, много ме вълнува какво се случва с киното. Как ще бъдат разпределени парите, какво се случи с правилника. Нали, той е много готино, вика, че да не се опитват хората да достига до него чрез Фейсбук или телефони обаждания, има си канален ред, супер. Да, друго нещо, аз много почвам и се разхвърля мисълта, когато се запавам, извинявам се, но той каза, че това е административно блато и даде един пример, който извинява много, но... А да, примера за мен също беше леко... Нямаше много връзка. Аз очаквах някакви тотално други примери да даде. Сигурен съм, че има достатъчно проблеми, които мога да цитира. Уплах ли е, страх ли е? Не знам, но се надявам това нещо да се промени. Но вярвам в това, че хората израстват и се променят и че ако си заобиколен от правилните хора около себе си, то ти, ако имаш желание, ще се развиваш, но не става само с вярвам в доброто и доброто ще промени. Тук без цели, без конкретни визии, посоки и прочее, просто няма как да стане. Не знам, ти какво мислиш? Кажи ти какво мислиш? Аз ако започна, ще стане много дълго, но да, аз абсолютно споделям твоето мнение. Аз имах приятни очаквания към него и така много ми се искаше да вярвам, но вече след вчера, за съжаление, не искам да съм нещо лош пророк, ама ми стана по-скоро мъчно, защото видях, че сякаш е неподготвен и ми се стори като едно малко дете, което са го сложили в, примерно, прокуратурата и са му казали, аре, тук защитавай тоя убиеца. Да. Пък той е на 13. Да. Нали? Да. Така да е, но дай да завършим по-оптимистично. Не можем. И какво да няма кажем. Смисъл. Няма, нищо няма смисъл, нали? Няма да смисъл. Пожелаем тогава нашите слушатели да са много здрави. И Алек, аз цялото си сърце ти стискам много палци за това представление, което предстои. Сигурно сме, ще има много зрители и щастлива публика от това, че е дошла да се докосне до това, което сте направили. Още повече поздравления, че това е българска драматургия и че сте поканили точно Захари Карабашлиев. Дай Боже, не го поканихме. Обаче.
Така де, да. Той ни да, си, той нещо. Да. Имахме някакви вечеринки, да, с него много приятни. Ето, и той вика... То така става. Ние му разправяхме как отдавна състояние искам да направим някакво представление. И той през нощта до 5 сутринта е писал и ни звънне и ни прати първите 60 страници. Ми, дай Боже, всеки му пожелавам такива дай неща Боже да му се случват. Вие, уважаеми слушатели, бъдете здрави. Нека новата година да ви донесе много хубави емоции. И ви очакваме след 2 седмици отново. Слушайте ни. Лека нощ и карайте внимателно, ако сте в колата. Лека нощ.